Здравейте на всички, аз съм Фегот и днес правя този клип, не мисля, че е без само някаква с картинка, да зачистя Коледа и Новата година. Да, главно е това и също искам да кажа, че някъде към Нова година ще си взема нов компютър. Може би, тогава ще е. И ще се опитам да правя повече клипове. Даже мисля да почна да стримвам. И ще видим, с това по-късно може да го видим. Така, също искам да благодаря на всички, за дето подкрепяхте през тази година и половина. Тук не спря да се игра с слушалките ми на телефона. Аз на клип, дето последния дет бях качил, мисля, че бях казал, че снимам повече, обаче точно някъде 2 дена след това мисля, че ми се счупи лаптопа. Затова сега ще си купя един хубав компютър. И мисля, че е по-добре с него. Не знам, ще гледам да си играя игрите. На Лига ще снимам повече, защото тя ми е любимата игра и общо взето само не я играя. Майнкрафт даже нямам. Нямах! Не знам, други игри също ще видам. Far Cry 4 може да пробвам. И някакви си други там, които и да съм. Много искам да кажа, че за Коледа и че за Нова година. И също този клип, не знам кога ще го кача, ще се надявам да е точно на 25-ти. Защото точно за Коледа да го кача така. И затова... До скоро.